Пак ти дупката. Колко е тази дупка? Ай! Снимай! Снимай как да го снимам аз. Май го това губа, да прибие. Малемо! Как си прави точно прибие? Мога го тичаме да го караме по болно. Тя дойде нека да го взема от тук, го карам. Седи си на година да прави на шанса. Така се прибие. Така, колко е тази дупка? Да не е малка? Не е малко. Ще кажеш в кълта, ще кажеш мутина. Уй. Никой няма къде да една стотинка. Пресуем. И през мене, уй, айде. Скачай па прибивайте, палка. Аз бе, чу та по-ниската, не скачал там. Да правиш на луца. И оттам, от нас. По-ниската, по-ниската, учи бе. Абе, не се прави. От това горната по-мога размета криве. Копе! Ей, ще ти на талката, се не обърне цялото. Не се прави на идиот. Кой? Ей! По-ниската скочи бе, пак се прави сега. Ha ha ha!